Copyright penguinaudiobook.com. Здравейте, това място свободно ли е? Да, моля, седнете тук. Благодаря, казвам се Лина. Радвам се да се запознаем, Лина. Аз съм Али. Това и вашият първи час ли е? Да, малко съм нервен. Всичко е наред. Можем да практикуваме заедно. Страхотна идея. Да започнем с прости думи. Здравейте, това място свободно ли е? Да, моля, седнете тук. Благодаря, казвам се Лина. Радвам се да се запознаем, Лина. Аз съм Али. Това и вашият първи час ли е? Да, малко съм нервен. Всичко е наред. Можем да практикуваме заедно. Страхотна идея. Да започнем с прости думи. Здравей, готов съм да платя. Разбира се. Имате ли нужда от чанта? Да, една малка чанта, моля. Общата ви сума е $14. Мога ли да платя с карта? Да моля, докоснете картата си тук. Готово. Мога ли да получа касовата бележка, моля? Разбира се, ви. Приятен ден. Здравей, готов съм да платя. Разбира се. Имате ли нужда от чанта? Да, една малка чанта, моля. Общата ви сума е $14. Мога ли да платя с карта? Да моля, докоснете картата си тук. Готово. Мога ли да получа касовата бележка, моля? Разбира се, ви. Приятен ден. Извинете, това линията за печати ли е? Да, това е правилната линия. Благодаря, трябва ли ми билет с номер? Не, тази опашка е първи дошъл, първи обслужен. Колко време обикновено чакат хората? Около 10 минути по това време. Добре, сега ще подготвя плика си. Добра идея. Тогава вашият ред ще бъде бърз. Извинете, това линията за печати ли е? Да, това е правилната линия. Благодаря, трябва ли ми билет с номер? Не, тази опашка е първи дошъл, първи обслужен. Колко време обикновено чакат хората? Около 10 минути по това време. Добре, сега ще подготвя плика си. Добра идея. Тогава вашият ред ще бъде бърз.
Добро утро, трябва ми карта за автобус за тази седмица. Разбира се. Искате ли 5-дневна карта или 7-дневна карта? 5-дневна карта, моля. Пътувам до работа от понеделник до петък. Страхотно, струва $20. Мога ли да плащам с телефона си? Да, разбира се, моля, сканирайте този код. Готово. Кога започва пропускът? Започва днес. Ето вашия дигитален билет. Добро утро, трябва ми карта за автобус за тази седмица. Разбира се. Искате ли 5-дневна карта или 7-дневна карта? 5-дневна карта, моля. Пътувам до работа от понеделник до петък. Страхотно, струва $20. Мога ли да плащам с телефона си? Да, разбира се, моля, сканирайте този код. Готово. Кога започва пропускът? Започва днес. Ето вашия дигитален билет. Здравей, тук всичко мирише страхотно. Добро утро, какво бихте искали днес? 2 хлебчета и 1 пай със сирене, моля. Разбира се. Искате ли и кафе? Да, 1 малко кафе с мляко. Няма проблеми, общата сума е $9. Ето 10. Запазете рестото. Благодаря, вашата поръчка ще бъде готова след 1 минута. Здравей, тук всичко мирише страхотно. Добро утро, какво бихте искали днес? 2 хлебчета и 1 пай със сирене, моля. Разбира се. Искате ли и кафе? Да, 1 малко кафе с мляко. Няма проблеми, общата сума е $9. Ето 10. Запазете рестото. Благодаря, вашата поръчка ще бъде готова след 1 минута. Здравей, това е Сара от апартамент 12. Здравей, Сара. Аз съм на главната врата с вашия пакет. Благодаря, моля, изчакайте 1 минута. Слизам. Без бързане. Мога да чакам тук. Можете ли да го оставите на гишето за сигурност, ако закъснея? Да, мога да го направя. Моля, покажете личната си карта там. Перфектен, сега отварям вратата. Страхотно виждам вратата отворена. Благодаря. Здравей, това е Сара от апартамент 12. Здравей, Сара. Аз съм на главната врата с вашия пакет. Благодаря, моля, изчакайте 1 минута. Слизам. Без бързане. Мога да чакам тук.
Можете ли да го оставите на гишето за сигурност, ако закъснея? Да, мога да го направя. Моля, покажете личната си карта там. Перфектен, сега отварям вратата. Страхотно виждам вратата отворена. Благодаря. Здравейте, можем ли да проверим работния ми график за тази седмица? Да работите понеделник, вторник, четвъртък и петък. В колко часа започвам сутринта? Започвате в 9 часа всеки ден. Имам ли обедна почивка? Да, от 12 на 1. Благодаря, ще пристигна 10 минути по-рано. Перфектен, ще се видим в понеделник сутринта. Здравейте, можем ли да проверим работния ми график за тази седмица? Да работите понеделник, вторник, четвъртък и петък. В колко часа започвам сутринта? Започвате в 9 часа всеки ден. Имам ли обедна почивка? Да, от 12 на 1. Благодаря, ще пристигна 10 минути по-рано. Перфектен, ще се видим в понеделник сутринта. Извинете, търся книга. Каква книга търсиш? Имам нужда от книга за готвене. Нещо лесно. Готварските книги са на рафт 3. Последвайте ме. Благодаря ви, мога ли да го взема назаем за 2 седмици? Да, можеш. Моля, донесете библиотечната си карта на бюрото. Извинете, търся книга. Каква книга търсиш? Имам нужда от книга за готвене. Нещо лесно. Готварските книги са на рафт 3. Последвайте ме. Благодаря ви, мога ли да го взема назаем за 2 седмици? Да, можеш. Моля, донесете библиотечната си карта на бюрото.